Здравейте, здравейте хора, здравейте и добре дошли обратно в света на Сали Фейс. Епизод 4 излезе днеска най-накрая 30 ноември на играта. Предпоследния епизод и нямам търпение да го играем, чаках го доста време и в коментарите ме пръскахте, че ще излиза епизода. Аз напълно бях наясно, че ще излиза и го чаках да стане 30 за запиша. Днеска сме 30 за записано. Ако сте ексайтнати за епизода, струшете лайк бутона. Искам да направим 5000 лайка просто за този епизод, защото го чакаме от толкова много време. 3 часа и 33 минути. Аз се събудих. Събудих се вече. Така, преди да започнем с епизода, искам да ви кажа нещо. Ще има и пети епизод на тази игра, който ще излезе 2019, така че няма да може да завършим играта, но ще видим колко серии ще отнеме да мина четвъртия епизод. Това е май 15 епизод на моята поредица. И да, искам да ви кажа, имаме книга. Втора, Тайните на пакта, която може да намерите в Озон с промокод пакта за 10% намаление и безплатна доставка. Така че възползвайте се от този промокод, приятели, възползвайте се. А сега да започваме с играта. I'm awake. I'm already awake. Какъв този звук, бе? Супер гадната. Какво се случва тук? Това е на тавана? Липсваше ми тази игра. Много исках да разбера историята на цял. Воу. Добре. Някакъв демон. Beelzebub. Кой си ти? Аз съм Лорд Beelzebub. Воу, наистина ли? А, ти си нещо като дявол и нещо такова? Не. Това е просто моят никнейм. Bestowed upon me my kin. А, предаден от поколенията ми. Добре. А, фамилия... Семейство може да бъде жестоко. Така е. Така, can I get into the door? Beelzebub. Ти току-що пристигна. Не можеш да минеш. Защо? Трябва да се възхитиш на моят арт, на моята... На моя арт просто, да. Твой арт? Да. Тъмното. Има пет арта. Петия, не трябва да го виждаш. Вай това е... The fifth you mustn't see of the remaining four arts you must guess upon three. Това е някаква гатанка. Once you have done so, report back to me. Трябва да намерим пет арта. Нещо такова. It's Beelzebub. Lord Beelzebub. Окей, бъпс. Добре. Can you repeat the rhyme? Wow. Трябва да намерим някакъв арт тук. Едно, две, три, четири, пет. Ха. Петата е затворена. Ми почваме от първата тогава. Едно по едно. Да видим сега в първата какво има. Око. Второ око. Това мяза на... There was a knock at the door and I could see again. I was me again. И, почуках се на вратата и можех да видя отново. Бях аз. Изведнъж накара ръката ми. Force my hand. Дръпна ми ръката или нещо такова. Свободата беше показана просто като илюзия. Бях поставен да гледам всичко. Затворник на моя собствен мозък. Значи някой е... В мозъка му е правил нещо. Направих ужасни неща. Някой се е вселил в него. Разбра го. Някой се е вселил в него. Непростими неща. Добре. Няма ли да ме дадеш да минат тук насам? Не. I'm so sorry. Добре. Значи, тук разбираме, че той някой се е вселил в него. За сега това разбираме. И го е карал да прави ужасни неща. Добре. Във втората да видим какво ще намерим. Какво ще научим във втората. Втората сигурно надява страна хоря. Така, виждаме тук рисунки на хора под стената. Какво сме направили, за да заслужим такава агония? Те бяха заставени да ни изядат. Нищо не можеше да ги спре. Изгарящите светлини от боговете изтиваха. Тяхните гледащи очи се спромениха в ужасяващи викове. И изведнъж всичко стана черно. Окей. Добре. Някакви богове намесват тук, някакви лудници. Три. Трапан рот. Бях щупен преди да ме намерят. Преди той да ме намери. Разпръснат и загубен. Той после ме погледна в лицето и ме видя веднъж завинаги. Когато бях разпръснат от всички, след много години, after years of not being seen or heard, след години без да бъда видян или чут, той ме видя. И се влюбихме. И всичко беше перфектно. Преди
да се разпадна отново. Сега е само болката. Това е много странно. Много странно нещо. И последната врата с локт. Едно, две. Какво? Тук имаме някакви кодове. А, научках кода ли? Чай сега. Воу, какво се случва? Четвъртата врата може да е с локт. Трябва някакъв код да намерим. Я да видим. Тук има някакви кодове, 100%. Значи третата врата, какъв е кода? Третата врата е нещо като... Нещо като цък. Така. Втората врата, първата врата е като око, а втората врата са тези глави, което е... Може да трябва да проберем вратите, главите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 врати. Will be soon gone. 8 такива са. Две очи. Едно е така. Я да видим. Какъв е кода тука? It's locked. Добре, какъв е кода? Е, това са... Чу нещо. Панкво удяхме тук. Що? Се чува така, че трака е. Добре. Чакай, какъв е кода? Кода е нещо свързан с... тези знаци, може би. Я чебим този, може би ще ми каже какъв е кода. So. Peering eyes, there since... Трампа от peering eyes. They are filled with regret and sorrow. Те са пълни с... съжаление. И тага. Очите са пълни с съжаление и тага. Те са с, в много болка. Чай са. И трампот. Те са с разбито сърце. И добре, какво правим сега? Once you go through that door, there is no going back. Thank you. Това ли беше? You're welcome. See ya, bubs. Шестата врата. Добре, сега там явно не мога да отида. В четвъртата и петата врата. Може би трябва да намерим някакъв код тук. Turn on. Телевизор някакъв. Какъв си ти е телевизор, мизор? What the hell? VCR, това е видео. Това е надолното видео. Няма нищо. Следващото видео. Всички ще ги пусна по един път. Дали ще стане нещо изобщо чат? Аз пак чакай, аз не стримам. Чай, че... Все добре стримам, много и много хора гледате, но яко и малко имам изкривение на личността, хора. Тук е някаква код сигурно, квест, което трябва да пусна, може би, не знам. Обой, аз съм пораснал вече! Пораснал Сали Фейс! Найс. Сигурно трябва да се върна някой ден обратно в този свят там. За да отворя другите врати. Пораснал Сали Фейс. Тук има кукичка някаква. Къде е моят телефон, чарджър? Я да видя какво имам в мене. В мене нямам нищо, добре. Новата глава, с нищо не почваме. Това е чудесно, че почвам с нищо, честно ми кажа. South room. Ооо, Йошиба. Our very own local mystery. Наша специал... Наша... наша собствена... А, чакай! Не го дочета, бе. Firefighters rush to the scene, but the time they were able to eliminate the fire, a majority of the building and materials had already been destroyed. А защо е такова? Имало пожар някъде и нещо не са успели да спасят нищо. Factory... Абе защо само такова же? This is the third time building has caught fire, though never have seen such devastation as today. Защото е телевизор. The authorities believe the fire to be a result of foul play, but couldn't say any more at this time. Сега ще преведа накрая. Earlier this year was also anniversary of the previous fire of the second largest of the three. Where over 20 people died. Luckily, this time there were no casualties. However, three factory workers are currently in the hospital with minor injuries. Currently, it's unclear as to whether the owners of can afford to rebuild the mill. They had been on a slow decline for the past decade. And have been struggling financially. If they didn't rebuild, many families will lose their jobs. We'll keep you updated as we deserved more details. Значи случило се в някаква фабрика някакъв голям пожар, дето се случва за трети път. Последния път се е случило и са умрели 20 човека.
Пожарникарите не са успели да спасят мястото и да спасят нещата вътре. Също така се смята, че някой е запалил мястото, а не е инцидент или нещо такова. Така че това беше накратко. Сега това ме е стаята. Тук е друга стая това. На кой е това стаята? Това нали е на баща ми стаята? Аз съм много висок. Много съм висок. Мисля, че накрая стая ми дебел. Поне така ми изглеждаше, когато бях в другите неща. Опа, тук ми нагоре. Upstairs, чакай. Как ще има upstairs? Преди нямаше upstairs. Front door. Чакай, аз да не съм на ново място, е. Ебе има upstairs, кой има? Е, баща ме, къв сти е? Нейл. Добре дошъл, Салио. Какво се случва? Здравей, Нейл. Днеска нямаш питки, ха? Не мисля, че някога съм те виждал с косата ти да е долу. Почти не те познах? Yeah. Добре ли се чувстваш? Се чувства, изглежда странно. I'm alright. Кошмарите ме държат буден. Съжалявам да го чуя. Може би е стрес. Имах трудности да спя, когато бях стресиран също. Искаш ли за нещо да си поговорим? Не, за нищо неща да си поговорим. Най-вероятно е стрес. Има прясна кана с кафе долу. Трябва да си вземеш чашка, да се освежиш. Ще се почувстваш по-добре. Никой не започвам деня без кафе. И аз съм така, обожавам кафето. Благодаря ти, може би ще го направя. Няма проблем, Салио. Нещо друго, моля да си говорим. А, къде е Тод? Тод има... клас тази сутрин. О, да. Как върви търсенето на духове? Тод каза, че е доста слабо. Напоследък, слабо. Искаше ми се. Слабо. Беше слабо. Вие, момчета, продължавате да ме протектвате. Aren't you? Сладко е. Но трябва да знаете, аз също мога да ви помогна. Също така съм 2 години по-възрастен от вас. Не, ние знаем. Просто... Четири приятели направиха пакт 5 години. Това е 5 години напред. Мога да респектвам вашето лоялти. Както и да е. Мисля, че е доста сладко. Говорейки за сладко, мисля, че чух, че Аш ще идва в града днеска. Есе, ще я видим пораснала. Самотния вълк от 4-те конника се завръща. Щастлив ли си? Well, най-вероятно ще се срещна с нея този след обед. So, that's a no, не си развълнуван? Не. Не мога да издържа да я видя. Но, нали знаеш, просто се чувствам изморен днес. Все още има кофе долу. Зловящо името ти. Saying, Sally Face, come get some! Обожавам кафе, добре. Виждал ли си моят телефон? Не мога да го намеря никъде. Да, видях го навънка последната нощ на верандата. Не иска да го оставя там, затова го донесах вътре. Забравих, че го имам. Благодаря ти. Не разбрах, че съм го оставил навън. Не се притеснявай, случва се на всички. Ей ти го, приятелю. Така. Чули тези странни звуци? Трябва да си малко по-специфичен за кои звуци става дума, приятелю. Sleepy Head. Последната нощ мисля, че чух някакви странни звуци от сирена. Нищо не съм чул аз. Нищо. Може би Гизмо гледаш телевизия. Това е котката на Гизмо, която гледа телевизия, ако помните от предните епизоди. Не беше това. Беше нещо различно, просто кошмари. Подявали си, човече. Сигурен ли си, че си добре? Да, добре съм. Как върви работата? Работа? Полагам, че ще мога да наваксам сутрешната смяна. Трябва да тръгвам, Салио. Catch you later. Alligator. Добре, сега да видим тук какво има друго. Има телевизор, компютър. Не ми компютър. Има бележка от Тод. Каква е бележката? So, here is the new code. 403-536-4-TOD. A note from Тод with the new code for the shed. Добре. Имаме телефон. Това ли ме телефона, Юс? Батерията е такова. Трябва да имам да се заредим телефона, хорица. Трябва да имам да се заредим телефона. Така... Ето тук ми бех чарджера. Check in a minute. Така... Може да свирам китарата си? Между другото, хора, много съм се надъхал, като се върна в България, да се запиша на курсове и да се науча да свира на китара. Аз съм почти на 30 години. Мислите ли, че все още мога да се науча да свира на китара?
Би трябва да мога, защо да не мога? Много бих спел съм научил да свирам китара. Бейсмен. Къде отиваме? Гизмо, имаш лайнове, брат. Що се качих нагоре? Не иска да се кача нагоре. Така имаме бойлер. Имаме тук рати. Гизмо, кой ти има е маняк? До пич, наистина ли? Къде ги държиш тези стикери? Мяу. Екзит. Така. Къде се намираме? Това не е... 403-53-64 Enter. Много добър, бе. Кодмастър е. Тук разследваме борт. Не мога да повярвам, че работим върху това 5 години. Струва ми се, че повечето от връзките, които направихме, в момента вече нямат никаква логика. Стъв. Култа дали още съществува? Къде са всички, ако е така? Беше много яко Роб да ни даде тези инструменти. Когато намери какво сме намислили, просто ни каза, че сме Real Life Ghostbusters. Ghostbusters! What's the loose tape? Кова е тая? Упс. Аха, Phantom. Какво се случва тук? Видях изчезващата сянка на човек. Имаше нещо важно от него. Мога да го усетя. Като далечен спомен, драскащ отзади в главата. Не знаете някакъв път скатия са такова ти. Неговото изображение избягваше. И просто не го виждах вече. Като някой от различна вселена. Фантом, просто далече от моята ръка. Or perhaps I'm more phantom and he resides in the land of the living. Или по-скоро аз съм фантома и той съществува в земята на живите. Плаках за неговото внимание, но не мисля, че той може да ме чуе или да ме види. Какво се случва, хора? Добре. Трябва да намерим всички касети, най-вероятно. Много интересно започва четвърти чаптър, със сигурност. Четвърти чаптър започва супер интересно. Много ми харесва. Ай да видим, заради ли ми се телефона? Гизмо маняк, какво става, брато? 2 месеца, докато се прибира в България, хора. Няма ли да му почитате малкото на този гизмо, е? Ай да взема телефона, вече би трябва да се е заредил. Look, ставих charge it now. Има няколко съобщения от Лари. Лари, какво става, брато? Жив ли си? Ай да видим. Събудим ли си се? Да. Какво се случва? Нещо не е наред с апартаментите в Адисън. Нещо различно от това, че е пълно с странни духове. Сериозен съм. Идвам да те видя. Дай ми 5 минути. Текст ми, когато си готов. Готов съм. Ай, си поговорен с Лари и това ще е за този епизод, хора. Много, много интересно почва чаптъра. Много макев, че съм пораснал. Само не знам, 5 чаптър га ще излезе, но... Епизод 4 да трябва. То точно сега започва, смятайте. О, сега ще ма съдете работи. Добре, хора, тук ще спрем с епизода и следващия епизод ще продължим от трайла. Още един път, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона и след 2-3 дена ще запишем следващата серия. Аз бях Дидоди, чао-чао и до нови следващия епизод, продължаваме с трайла. Бай!